Правя тази медитация за теб, за да се чувстваш добре, за да обичаш себе си и за да дадеш това спокойствие и любов на тялото си, да го успокоиш, че всичко ще бъде наред, ще бъде съвсем скоро. Ти го обичаш, ти се грижиш за него. То ще бъде ръце. Затвори очите си и поеми няколко дълбоко въздух с нос. Издишай през устата. Вдишвайки с носа, визуализирай, че вдишваш любов, нежност, топлина. Една бяла, красива светлина, диамантена. Енергията, която влиза в нашето тяло през ноздрите, е чиста, топла, нежна, грижаща се за нас, за нашето тяло, за нашите органи. Усещаме една спокойна атмосфера в себе си и около нас. Визуализирай в себе си как вървиш по една зелена, прясно окосена ливада. Да, тя е прясно окосена. Даже ти мирише на трева. Колко е хубаво. Колко е топло, колко е приятно. Колко добре се чувстваме. Вървиш спокойно. Гледаш пеперутките, които прилитат около теб. Гледаш облаците, колко са бели, красиви. Искаш да ги нарисуваш. Продължаваш да вървиш бавно, спокойно. С всяка стъпка стигаш все по-близо и по-близо до едни прекрасни, красиви стълби. Те водят надолу. Гледаш ги и се чудиш на къде водят. И решаваш да провериш. Защото всичко, което е в теб, е прекрасно, позитивно. Там няма нищо лошо, там няма негативизъм. И просто искаш да видиш на къде водят. Стъпваш на първото стъпало и то светва в червено. Цялата тази красота на този цвят се отразява в твоето тяло и ти започваш да светиш в червено. Колко е хубаво. Слизаш на следващото стъпало. Лилаво. Колко красиво. Отново цветът се слива с твоето тяло и ти започваш да светиш в лилаво. Красиво е, нали? Слизаш на следващото стъпало. То е синьо.
светът се слива в теб и ти започва да светиш в силен. Колко е хубаво. Слизаме на следващото стъпало. Жълто. Опитай се да спомниш някой твой спомен, който е свързан с жълт цвят. Била си с рокля, по която е имал жълто. И по време на това събитие си преживяла нещо прекрасно, нещо хубаво. Спомни си. Извикай в себе си любов, нежност, прекрасно, онова прекрасно чувство. Ти знаеш кое. Което да те кара да се чувстваш невероятно. Да се усмихнеш и да си кажеш да. Точно това е. Слизаш на следващото стъпало. То е бяло. То свети бяло. Диамантена, прекрасна, красива светлина. Невероятна. Която влиза в твоето тяло и те зарежда с любов. Много красива, позитивна енергия. След което се активира една дълга, крива пътека, която също свети в бяло. Колко е красива. Стъпваш по нея и започваш да вървиш. Вървейки по нея, ти все повече започваш да светиш в бяло. О, колко е хубаво. Усещаш как тялото ти изтръпва. Това е прекрасно. Ти се изпълваш с положителна, позитивна енергия, която е леко загряваща и усещаш като гаделичкане по ръцете, по краката. Продължаваш да вървиш и пред теб се откриват едни големи врати, които започват леко да се отварят. И в тъмнотината, която се получава между двете врати, започва да излиза една още по-бяла, още по-красива, още по-чиста енергия. О, колко е хубаво. Чувстваш все повече любов, чувстваш все повече топлина и това гаделичкане, което те кара да се чувстваш прекрасно. Не мисли дали правиш нещата правилно, просто се довери на процеса, усмихни се и кажи на себе си: аз съм там, където трябва да съм сега. Това е моето място, това е моят източник на любов. Продължаваш да вървиш, а с твоето вървене вратата се отваря все повече и повече. Боже, вратата е огромна. Мисля, тя е много голяма. Много. Доближавайки се до нея, тя се отваря повече и повече. Дишай от любовта, която е вътре. Дишай от това прекрасно чувство, което излиза отвътре, тази прекрасна енергия.
преминавайки прага, усещаш как отгоре се спуска една завеса, една чиста, бяла, диамантена светлина. Една хубава, прекрасна енергия, която те облива цялата. О, колко е топло, колко е хубаво, колко много ни зарежда. И ако тук имаш нужда да пророниш сълза или да плачеш, не спирай, не го спирай. Остави тези сълзи да излезнат. Но излизайки, поемай повече от тази любов, тази чиста енергия. Поемай. Тя минава през тебе, през тялото ти, през твоята същност. Тя се зарежда. Влизайки навътре, осъзнаваш, че това е твоето сърце. Да, ти си в твоето сърце. Колко е хубаво, колко е прекрасно, колко много любов има вътре. Любов, която по една или друга причина ти си задържала вътре. Но сега, обич моя, е време да излезнеш. Време е да пуснеш тази енергия, тази любов, да излезе около теб, да излезе. Защото това е генератора на любов в теб. И колкото повече излиза оттам, толкова повече генерира и има нова. Оглеждаш се вътре и виждаш всичко. А всичко е една прекрасна бяла светлина. Там няма ограничения, там няма стени, няма под, няма таван. Но пред теб има един красив червен стол. Той е много красив. Мек, голям. Приближаваш се до него и усещаш с твоето приближаване как той става все по-жив. Той пулсира. Той излъчва любов. Минаваш пред него и сядаш. Колко е меко. Колко е топло и приятно. Колко е хубаво. Наслади се на това чувство. Колко е мек, колко е топъл, колко е прекрасен този стол и енергията, която излиза от него. Не забравяй да дишаш. Вдишвай през носа и вдишвайки през носа, ти вдишваш от тази любов, тази енергия, която е в сърцето ти, тази бяла светлина. Издишвайки, ти изкараш през всяка една твоя пора негативна мисъл, негативна енергия. И така ти се зареждаш тази любов. Колко е хубаво. В един момент виждаш, че този стол излъчва една червена, леко към розова енергия, светлина, но знаеш, че това е любов. Знаеш, че това е любов, която извира от твоето сърце. Тя изпълва цялото ти сърце с червено, леко розова светлина. Енергия, която излиза при сърцето ти и зарежда цялото ти тяло. Тя тръгва по вените, както кръвта ти върви по вените. Тя тръгва по всеки един твой нерв на тялото.
Усещаш как изпълва тялото ти. По ръцете, по краката, по цялото ти тяло. Дишвай тази любов. В един момент чуваш стъпки, но ти знаеш кой е това. Поглеждаш надясно и се усмихваш, защото виждаш твоето дете, детето в теб. Да, и сега изтръпваш. Това е хубавата енергия. Детето се приближава до теб и ти казва, че има нужда от теб. Ти го прегръщаш. О, колко е хубаво. Ти го прегръщаш и му казваш, че си там за него, че го обичаш повече от всичко на света. Казваш му колко е прекрасен. Казваш му, че никога повече няма да го изоставяш. Че вече сте заедно. Кажи му още неща, които имаш нужда да му кажеш. Но крайният резултат е детето да знае, че не е само, че е обичано, че се радва, че ти си там, да се чувства закрилено. Казваш му, че много скоро чувството, което ще изпитваш те, ще бъде само това. Ще се изчистите от всякакви други чувства. Чувства, които ви карат да се чувствате изтощени, тъжни, страхливи. Много скоро това чувство, което в момента чувствате, ще бъде постоянно, защото сте вече заедно. И няма сила, която да ви раздели, няма сила, която да ви спре. Детето знае, че вие го обичате. То усеща сигурността, усеща закрилата, усеща любовта. И знайте, че е време да излезете от сърцето си. Но всеки един момент, в който искате да се върнете, вие ще го можете вече, защото вашата връзка е здрава. Прегръщате го за последно. Днес, но утре отново ще сте заедно. Отново ще му кажете това, което искате и ще чуете това, което той иска. Колко е хубаво. Обръщате се и тръгвате към вратата. Вървите, вървите, вървите. И вече се озовавате на първото стъпало, което свети бяло. Обръщате се и казвате на сърцето си: аз отново ще дойда тук. Вече сме едно цяло. И тази врата ще бъде завинаги отворена. И вие виждате отворена вратата, продължавайки да излиза от нея чиста, прекрасна, бяла, леко розова енергия, светлина,
което зарежда цялото ви тяло. В един момент тялото ви се е изчистило от всякакви негативни енергии и от порите ви излиза тази любов, тази светлина, тази чиста енергия, образувайки около тялото ви балон, един голям балон, в който тялото ви се чувства прекрасно, защитено, чисто, обичано и грижище се за него. Продължавате да скачвате стълбите и отново от тези хубави цветове. Не е нужно да помните цветовете. Важното е да минете през цветовете, които усещате в момента, и всеки път, в който слизате по тези стълби, просто визуализирайте цветовете, които искате сега. Не е нужно те да бъдат червени задължително или лилави, зелени. Отдалечавате се от стълбите. И отново сте на тази зелена поляна. Но вече сте други, вече сте заредени с любов, нежност, грижа към себе си, към своето тяло, към вашата всъщност. Вдишаме тази позитивна чиста енергия, знаейки, че целите сме облечени в тази енергия, в този балон от чиста, прекрасна, позитивна енергия. И знаете, че е време да отворите очи, но първо размърдвате леко пръстите на ръцете, осъзнавайки пространството, в което сте в момента. Виждате стаята, в която сте, без да се отворите очите. Отваряте леко очите и вече знаете какво ще видите. Поемате дълбоко въздух през носа от тази енергия, която е в балона, в който сте, като постоянно задържате вниманието си в този балон и в тази енергия, в която сте. Енергия на любов, чиста, прекрасна енергия. Това е обич моя. Обичам те и знай, че всичко вече е наред. Обичам те.